Преди всичко искам да поздравя Българската федерация по тенис за усилията, които полага. Турнира на шампионките е международно спортно събитие от голям мащаб и за мен е чест, че ние ще му бъдем партньори. Знаем, че едни от най-добрите тенисисти в света са от България и региона, така че Катар Еъруейс ще продължи да инвестира в тази част на света. Като авиокомпания една от най-специалните дестинации за нас бе София, един страхотен град. This part of